Здравейте отново, аз съм Емил, а това е времето на Емо, както вече надявам се знаете. Продължавам с разказите си от предния епизод, които Алекса ме предизвика, а именно за конферентната и за ръкоплясканията. Ръкоплясканията бяха нещо, с което много се забавлявахме през цялата академия общо взето. В момента, в който някой започнеше да пляска, беше нещо като неписано правило, абсолютно всички останали започваха да пляскат, без дори да знаем защо пляскаме. Просто пляскаме. И това е адски зареждащо, повярвайте ми. Нямате да си представа каква енергия ти дава едно адски масово групово пляскане с 40 и кусор човека. И в същото време няма никакво значение защо се пляска. Пляскахме в ресторанта, пляскахме за сервитьорите, пляскахме за храната, пляскахме в конферентната адски, но като споменах конферентната, кой е спал в конферентната да вдигне ръка? Конферентната зала на хотел Исмена се получи като едно от най-събиращите места по време на академията. Там работехме по нашите проекти, там се забавлявахме до голяма степен, имахме достъп до колонки, интернет и схващате какво става. И накрая мисля, че предпоследната вечер спахме там. Беше много приятно изживяване, защото имаш едно страхотно чувство за сплотеност. Всички сте заедно натъпкани в не толкова голяма конферентна зала, но все пак беше страхотно. В следващата част от тези мини-серии ще разкажа за Пета къща, както и за проекта, който направихме след академията, така че очаквам да се видим там, който ще бъде скоро, надявам се. И така, до скоро. Ако имате някакви въпроси относно академията, ще се радвам да ги видя долу в коментарите под това видео във Facebook или да ми пишете просто налично. Някой ме беше тагнал вече, така че най-вероятно може да намерите профила ми. Така че това е. Ако искате, пишете ми, ще се радвам да отговоря на вашите въпроси, каквито и да са те, свързани с академията. Чао! Аз съм Емо, а това беше времето на Емо.